Vamos a hacer un taller durante 5 días para crear una coreografía conjunta que vamos a mostrar en la calle. ¿Os apetece? Съм научила много повече на улицата, много повече от хората, отколкото съм научила в училище. За мен не загуба на време. Аз много рядко хода, защото не ми е приятно да седа там. Аз по-хубаво да живее в чужбината, там някъде да живее. Тук е много трудно. И заплатата е малко... ¡Uf, qué movida, qué movida, qué movida! Искам да имам една постоянна работа, да работя, да мога да се отгледам семейството си. Аз се отказвам. Аз се отказвам, защото нямам сега с камера. Правиш ми свирка. Бях на 4. Тя замина за това Истанбул и от тогава не съм я виждала. В смисъл, така, не съм я общувала. Цялата гледка, май. Джани! Много ми е яко! Или улични танци. Уличните танцори! Да. Това става. Уличните танцори! Уличните танцори!